Следва амбивалентният стил. Преживяването е сходно с това при тревожният, с тази разлика, че движенията на детето се посрещат с амбивалентно настроение. От крайно радостно преживяване до крайно неприятни, като понякога се описват като болезнени тези преживявания. Страховете са отправени най-често към вероятни външни фактори. Т.е. тук се наблюдава една повишена тревожност, понеже говорим за вероятност, които биха могли да възпрепятстват благоприятното протичане на бременността и раждането. Следва така нареченият отхвърлящ стил. Той е съпроводен с силни отрицателни емоции. Бременността се преживява като пречка и като неудобство, дори като наказание. Движенията на бебето също са придружени с негативни емоционални и физически преживявания. Всичко това сами се досещате, че може да доведе до едни дълбоко депресивни преживявания в бременната жена. Но самият факт, че сте тук, мен ме навежда на мисълта, че преживявате една адекватна бременност. Схематично съм подредила различните етапи от психичното развитие на бременността. Няма да се спираме на всяко от тях, може би на тези, които биха представлявали по-голям интерес за вас. Като започнем от самата нагласа за бременност, която обхваща между 0 и 4 гестационна седмица и е свързана с вълнение и натрапчиви мисли «Аз съм бременна». Следва ефекта от осъзнаването на този факт, симптома на новото аз, което расте в нас, последващо от емоционалната лабилност, за която говорихме, тя може да продължи при всички периоди на бременността. Може да се срещне едно противоречиво отношение към бременността между 8 и 36 седмица, както забелязвате, това обхваща много голям период. Наблюдава се една фрустрация при отсъствие на усещането «Аз съм бременна». Чувство на хаос и стремеж към самоорганизация. Следва приемане на новия живот в себе си. Виждате, това е между 16 и 20 седмица, както говорихме, това са първите усетени детски движения. И това е всъщност и симптома на психологична симбиоза между детето и майката. Като както отбелязах по-рано при индивидуалните стилове, при някои жени тези усещания могат да събудят чувство на радост, на радостно очакване, дори усещане за съзидание и горност, а при други може да се опише като неприятно преживяване за завладяване на тялото. Един интересен период е симптома на пренатална дисморфофобия. Какво ще рече пренатална дисморфофобия? Това е период, при който се наблюдава изменение пигментацията на кожата, стриите, болките в кръста или по-напрост език казано, това е този период от бременността ни, при който толкова много не се харесваме. И който за радост след това преминава, когато жената се възстанови. Повишените претенции към околните, но това бихме могли поне доволно да се наслаждаваме дори по време на цялата си бременност. Симптом на сексуална непълноценност. Има и такъв период по време на бременността. Активна потребност от независимост, синдром на гнездене през 30-та гестационна седмица. Имах удоволствието да му се насладя от първо лице, когато вече с големия тумбак в някой си месец. Аз бях покатерена на стол и боядисвах и лепях тапети, докато мъжа ми беше на работа и никой не можеше да се обяснява джеба, защо ми се случва това, включително и аз тогава. Симптомът на нетърпението, страха преди раждането и така наречената пигмалионизация на детето и ефектът на привързването между 39-та и 40-та седмица, когато вече нетърпението и страха всъщност ни водят до самото раждане на детето. Много често, говорейки за индивидуалните стилове на преживяване на бременността и етапите на бременност, споменаваме за страх и тревожност. И понеже това са едни толкова силни преживявания, аз избрах днеска да акцентираме върху тях. Преди всичко,
да внесем малко яснота по отношение на самите понятия. Какво е страхът? Това е една от най-често срещаните емоционални реакции при здрави хора. Всички ние сме се страхували и се страхуваме и ще продължаваме да се страхуваме за нещо. Защото страхът има преди всичко защитна функция и той е отправен към някаква конкретна заплаха в настоящето. Друг термин е фобията, това е вече нещо различно. Тук става въпрос за един повтарящ се ирационален страх и желание за избягване на конкретни обекти, дейности или ситуации. Например, една клаустрофобия би могла да ни доведе от това да обикаляме дори бременни по стълбите, да се качвате до третия етаж от тук или пък вкъщи, ако живеете на високо, само и само за да избягвате асансьора. Тревогата вече е нещо различно. И това е всъщност най-често срещаното ни състояние. Не толкова страх, колкото тревога. Защото това е емоционално състояние, възникващо в ситуация на неопределена опасност. Нещо някъде, някога би могло да се случи и това нас ни тревожи. Тревожното състояние е свързано и с личностните характеристики, най-вече с нивата на общата тревожност, самооценката, недоволството дори от партньорските отношения, както и от липсата на подкрепа. Тези преживявания при бременната жена биха могли в голяма степен да повишат нивото на нейната тревожност. И когато говорим за страх и тревожност, това няма как да не ни доведе до темата за стрес. Психичният статус на бременната жена оказва пряко влияние върху нейното дете по неврохуморален и хормонален път. Когато един човек е под стрес, той отделя кортизол. Този кортизол навлиза в кръвното русло на майката и започва един процес, при който се участява дишането, повишава се кръвното налягане, повишават се нивата на кръвната захар. Целият процес е подчинен на това, крайниците ни преди всичко да се изпълнят с кръв. Ръцете и краката. Това е така защо? Защото типичната човешка реакция по време на стрес е да се биеш или да бягаш. И ние това го правим ежедневно. На времето преди да слязат от планините, са го правили физически. Ние днеска продължаваме да го правим тук, на психично ниво. Ние всеки ден се бием и бягаме. За разлика обаче от онези, които са слезли от планината, те са се изръсвали адреналина и всички тези хормони, които се отделят по време на стрес, те са ги изръсвали, освобождавали са се от тях и вечерта са си лягали и са се спали сладко, макар и на камъка и спокойно. Докато ние днес, дори в удобните си легла, вечер лягаме и не успяваме да заспим. Защо? Защото цял ден сме се били или сме бягали тук и не сме се освободили от това, което се е случило на физическо ниво в нас. Един интересен пример в подкрепа на това е проведено изследване в Университета Колумбия, който проследява физическото състояние на холандски жени и техните синове. Тези жени 4-5 месеца, първите 4-5 месеца от бременността си, са били подложени на глад. В последствие общото, което се наблюдава при техните деца, е едно наднормено тегло. Този глад, продължаващ 4-5 месеца, е бил един огромен стрес, физиологичен и психически за тези жени. Защото стресът се характеризира с това, че е трайна емоция във времето. Не че от момента съм се стреснал. Тук става въпрос за едни повтарящи се във времето силни емоции. И това е ефектът от екстремното нещастие. До какво може да доведе това? Прекомерното отделяне на майчени неврохормони претоварва автономната нервна система. Това може да доведе до по-ниско тегло на детето при раждане.
Британско национално поручване за развитието на детето открива взаимовръзката между ниското тегло при раждане в последствие с по-слабото академично представане. Такива деца също се определят от по-проблемни или трудни от своите учители. Това може да доведе до проблеми с паметта. Това може да доведе до проблеми с съня и до едни по-депресивни и агресивни поведенчески състояния. Поради свръхпритока на майчини хормони, прогестерон или естроген, може да се наблюдава маскулинизиране на женския плод и обратното, феминизиране на мъжкия. И в такъв случай поведението на детето няма да е свързано с самата хиперактивност, а с преживяването на неговото собствено преживяване на половата си роля заради това. Прогестерон или естроген. Убедена съм, че вие самите сте срещали много момиченца, които наричаме мъжкарани, защото са по-бойни, по-агресивни, по-активни и някои момченца, които са по-финни и по-грацилни, по-чувствителни. И се чудим защо е така това. И това е обяснението. Между другото, когато говоря за стрес, искам да подчертая, че обичайното схващане за стреса е, че стрес предизвикват някакви негативни преживявания. Искам да ви кажа, че далеч не е така. Едно силно, позитивно, емоционално преживяване също може да доведе до висок стрес. Например, ще илюстрирам тази ситуация със следното. Представете си, че ви звъни телефона. Вие вдигате и от другата страна се чува гласа не на кой друг да е, а на любимата ви тъща. И тъща ви казва: маме, не става повече тъй. Фащам чантите и идвам при вас няколко месеца да помагам. И вие сте толкова щастливи от тази новина, че нивата ви на стрес мигновено се покачват. Или пък представете си как се прибирате вкъщи сега, след нашата лекция, отваряте вратата и виждате мъжа си вътре с престилка, наготвил, почистил, изправ, прострял, с масата сервирана, поднася ви стола и ти казва: мило, дай да ти направя масаж на краката. Толкова сте стресирани, че нивата ви на стрес веднага се покачват до тук. И това всъщност, момичета, е една от недотам изговорените причини мъжете да не правят всичко това. Те го правят от грижа към нас, за да не ни стресират.